края на септември във Варна се разрази силна буря, която само за 3 дни се бори десетки дървета и клони. Засегнати бяха повече от 5 автомобила, паднали клони изкривиха и няколко огради. От тогава до сега обаче според гражданите нищо не се е променило. Дръзките обещания на местната управа за ударна санитарна сеч според тях още не са изпълнени. Сухите клони стоят по дърветата и при следваща буря се очакват нови щети, коментират хората. И никой не идва да ги разчисти, да ги прибере. Аз даже днес щях да звъня в общината, да попитам някой ще вземе ли мерки. Ама като стане бяла, много акъли идват. Това е изобщо кметството за почистване на дървета, поне за мен не се гледа работа. Как да го коментира, никой не си върши работа. Всеки гледа през куп за грохаш. Преди повече от 1 година ви показахме старо и опасно дърво на оживена улица в квартал Възраждане, за което гражданите са сигнализирали многократно. Голям клон от същото дърво се бе стоварил върху лека кола. За щастие тогава нямаше жертви, но няма и взети никакви мерки. Като минах първи, тук имаше 2 коли затиснати. И после като минах бяха изчистени, те с оградната бяха заградени и така остана. И вече от няколко дена аз не мога да мина тук, защото има паднали клони и вече ме е страх даже да минавам от тук така, защото може всеки момент, вижте как са надвиснали и някой да падне върху детето ми. По данни на община Варна, над 500 неизпълнени заповеди за разитба отлежават в администрацията. Сега обаче за целта е осигурено допълнително финансиране и гражданите се надяват занапред да има резултат. Телевизия СКАТ продължава да следи темата.